kwartalno to, Bože da je kwartalno to čike. Na meni treba kasa pire i čerčera se dobija, ostavate mene miram. Na meni treba kasa pire i čerčera se dobija, ostavate mene miram. Na meni treba kasa pire i čerčera se dobija, ostavate mene miram. Ostavete mene biram. Yes. Така исках, не исках тега. Ей, скъпи жертви. Пушти за Кайка според мен е това ще ходи.
камъни за разглеждане. Да, между другото. Ние разглеждаме мъха. Лек да глеждаме. Има лиши, мъх има. Той е бил зелен, обаче е станал отново суша и слънчена ферма. Има лише, за да не кажа, един-два модела. На два модела. Да. Кнакса. Три даже. А, зелени кафе. Рангикус. Космат. Как е образувана от споени по-малки камъни? Слави? Има гнездо на уси, така и се излезе отвън като... А, стига да не е настършили. По-добре е лаче, може да са стършили. Може да са стършили. Трябва един дезодорант и една запалка, някой има ли? Абе, аз стига го по тебе. Ти ще подпалиш горето. То може да е връбчета. Вето сега колко може да се